Камерджията бира. Добър ден. Сега ще взимаме интервю. Добър ден, ще може ли да ви вземем интервю? Да. Каква е равносметката ви за изминалата година? Добър ден, може ли да зададем два въпроса? Бързичко ще ми е много студено. Добре. Каква е равносметката за миналата година? За тази година все още. По отношение на Общо. Цялата година. Вашата равносметка. прекрасна година, следващата ще е още по-прекрасна. Какво ще запомните от 2011? Многото прекрасни филми, които изгледах през годината. Благодаря. Добър ден, ще може ли едно интервю? Моля ви се, айде, моля ви се! Добър ден, може ли да ви зададем няколко въпроса? Каква е равносметката според вас за 2011 година? За 2011 година беше лоша година. Добър ден, може ли да... Много бързам за заболяване. Добре, няма проблем. Добър ден, може ли да ви зададем два въпроса? Може само да махнем чедърчето. Ще го приема за не. Добър ден, може ли да зададем два въпроса? Работим по въпроса. Чудесно. По принцип приветствам всяка инициатива, която идва от тях. Дай да изкараме това. Не, кой шиба Ирак? Айде. Или назад, номер Калинов. Кой шиба Ирак? Добре, давайте от начало ма за ракията. Много страшно, но така, мисля, че това е много малка стъпка. Бичка текла, казан си се пекла, ракичице, Светая мъченичице. Алелуя! Много е хубаво, иначе, но е много недостатъчно. Е нещо много коварно. Искаме да се предотврати това, защото много млади хора си отиват заради... оператора да се стегне. Точно така и много добри репортери и я очакваме да се появи в CNN като главна новинарка. Искам да отбележа също, че оператор е много упорит, той следва нашите идеи неотклонно и искам също да му благодаря за тази упоритост. Бате павката forever!